Не, Тони, няма да отваряш вратата. Няма, ще паднат. Ренета и Виктор ще паднат. Я. Ренетке. Я цункай пак, Виктор. Хайде. Хайде, целунете се, мами. Браво. Вики. Айде, сега и Тони. Хайде, Тони, цункай Ренетка пак. Браво. Рени, ти си много ухажвана. Тук сега с двама ухажора. Малей. Айде, слизайте долу, че е опасно тук на стъпалото. Слизайте долу. Любов необяснима. Браво. Тони, ти ревнуваш ли? Не даваш на Виктор да целува Ренета, а само ти искаш да я целуваш, така ли? Викторе, предизвиквате на дуел, мами. Хайде, Рени, хайде. Я цункай пак, Вики, цункай. Хайде, дай му целук. Не, Тони не дава. Оле.